Здравейте, аз съм Кселер от БГ. При мен е този. На фон. 49. Кажи на всички да кажат хай на YouTube или пък кажете хай на YouTube. Кажи. Войне дори ютубъра в сервера. Ой. Не е странно. Ютубъра да казва хай на YouTube. Малко е страничко. Мале. О, Боже! Защо се смееш толкова много? Защо е странно? Вие, Това не е виждали ли така. сте, хора, виждали ли сте кралоци да плуват във вода в истинския живот? Да? Аз не съм. Аз съм давил. Скали как? Аз само съм давил кралоци. Не съм правил нищо друго такова. О, сигурен ли си? Не си направил нещо тя. Ей! Гледай ме. Гледаш ли мъче пък? Иди се прави. Хора, кажи, че на... Чакай, тя дай. Не, че гледай мене. Кажи добре да го правя. Добре, ама не е колкото. О, шит. И така, продължаваме с градинката, която започваме да я правим. Тя направи такива, направи оградки. Сега само да събера още няколко семена. Защото в холма имам само 20. Човек, може би ще изгри фандъртата къщичка. Защо ли тук? Чакай малко. Ало? Не ми се слива долу. Кой? Кой е дитко? Еми, изчакайте, имам работа. Правя клип за YouTube. Абе, имам още малко време. Чакай, имам още малко време и сега ще дойда. Аре. Окей. Добре, аре. Ало? Ало? Започвам да грифам дъртата. Дърта къщички, край с тебе. Аре, стига толкова, съм грифал. Човек, майка ми каза след 10 минути да съм долу. Схващаш ли какво имам предвид аз? Човек? Да, схванах. Аз я тук да направим тъй градинката. Аз взех 2 вълна. Дай ми едната вълна. А ти колко имаш? 2. Да, сякаш ти давам. Плиз, моля. Не. Само ако ти ми дадеш една от твоите. Да, обаче ти пак няма да дадеш. Ще дам, ако ти ми дадеш една от твоите. Добре, ще дам, изчакай само да направим нещо. Войне толкова тъпа ли ще? Кое е градинката? Да. Ти даже не си видял какво имам предвид. Видях, че е тъп, така че повече не ми стига. Повече не ми трябва. Виж бе, виж. Виж колко ще е голяма. Тъп.
Да, човек, ти искаш голяма пък. Не искам голямо, искам в друг смисъл голямо. Човек, виж градината сега. Виж я, виж я. Виж колко голяма имам предвид да направя. Да. Ало? Ау. Братовчете, тръгнал ли? Аха. Човек, ти взе ли стъклата от печката? Ами бях сложил едни стъкла в една печка. Сега с мучиката ще го направиш ли? Елайте да си вземеш мотиката. Дай ме ли? Дала съм ти. Не я виждам. Що? Не я в мене. Аз съм ти я хвърля. Не си. Няма я в мен. Не е в мене също. Изпуснал се. Какво? Изпуснал се. Човек, защо го правиш така? Човека, ма откъде ще да обикалям така, че да бъда така? Човек, нещо не е да обмисля. Напротив, да умисляме. Не е вярно. Ела, че кажа нещо. Дай малко да. Виж, че... Оф, мразя ти рестарт. Защо ме ги рестартват? И хора, това беше всичко от мен. И до скоро!